В момента се намираме в разгара на финансова война, а най-новия офис на президента Доналд Тръмп продължава да бъде източник на динамични събития. След встъпването му в длъжност бяха въведени тарифи. Създаден е суверенен фонд, обявени планове за стартиране на биткоин плюс ETF, преустановена е дейността на USAID, Агенция за международно развитие на САЩ, както и амбициозни планове за развитието на ивицата Газа. Новосъздаденото Министерство за ефективност на правителството вече функционира на пълни обороти. Илон Мъск предложи използването на блокчейн за пълна прозрачност на транзакциите в американската хазна. Прекратяването на стотици правителствени договори предизвика обществен дебат, включително и призиви за одит на ИРС след поредица от противоречиви решения. Всичко това се случи само за няколко дни. Междувременно биткоин продължава да се движи настрани, като отчете спад от почти 9% през последните седмици. Ethereum, XRP, Solana и други криптовалути с по-висока пазарна капитализация губят над 20%, докато проекти с по-малка капитализация регистрират спад с над 40%. Въпросът е, защо ауткоините не се представят добре? Достигнали ли сме връх или има надежда за обратен тренд? Кои сигнали да следваме, за да се ориентираме в криптопазара през 2025 година? Има ли разработки, които могат да изстрелят биткоин вертикално нагоре? Здравейте и добре дошли в новият клип за крипто през тази седмица в канала на Първично време. Ще разгледаме ключови новини, влияещи на пазарите и макроекономическата среда. Започваме с най-голямата криптовалута, а именно биткоин, който се движи в бича тенденция от повече от 2 месеца, като стойността на биткоин е около 100 000 долара, към момента е точно 97 000, но тази динамика може да се промени, ако цената му затвори седмица под 83 000 долара, така че докато това не се случи, аз все още съм булиш и очаквам скоро да има някакъв по-сериозен ръст. Етериум от своя страна се бори с около 2700 и остава в мечешката тенденция от седмица. За да се обърне тренда е необходимо седмичния кендъл на Етериум да се затвори над 3600 долара, което е доста трудно. Слабото му представяне се дължи на няколко фактора. Високите такси за транзакции в сравнение с други мрежи от първо ниво, зависимостта на решение от второ ниво за мащабиране и също така, може би най-важното, намалената активност на основателя Виталик, който напоследък почти нищо не публикува относно собствената си криптовалута, и също така другият фактор е конкуренцията от Solana, тъй като, както знаете, към момента много мемкоини се пускат именно на тази мрежа. Solana се утвърждава като сериозен играч, като цената е около 200 долара към момента, но остава в мечешката тенденция от декември 2023. За обратен тренд е необходимо затваряне на седмичната графика над 256 долара. Възходът на Solana се доказва и чрез платформата за децентрализирана размяна Raydium, базирана на Solana, която надмина Uniswap по 30-дневен обем с 122 милиарда долара срещу 98 милиарда долара. Това се дължи на по-ефективната инфраструктура на Solana, докато екосистемата на Ethereum остава фрагментирана поради множество Layer 2 решения, или по-точно ниво 2 решения като Polygon и Base. През 2024 година тенденцията е ясна. Повечето меме коини се пускат на Solana мрежата, което обяснява защо ауткоините изостават. Платформи като PumpFun ускоряват този процес, превръщайки Solana в център на пазарна активност, и заради това цената е със значителен ръст спрямо тази на Ethereum. Така в основата на цялата си ликвидност, пари и търговия, които биха били насочени към ауткоини с по-големи пазарни капитализации, реални екипи, работещи върху проекти за създаване на ценни продукти, услуги и реални случаи на употреба. Те се концентрират в меме монети, стартирани на платформата именно PumpFund. Вместо хората в криптовалутния сектор да купуват и държат ауткоини през бичия цикъл, изглежда, че повечето участници хвърлят пари в наскоро пуснати меме коинове, надявайки се да ги продадат за безумни суми за много кратък период. Тъй като стартирането на нови криптовалути стана много по-лесно и ефтино през този цикъл, има предвид много повече проекти, които разреждат пазара. Повече пари, преследващи повече криптовалути, не позволяват на ауткоините да се издигнат толкова, колкото в предишния цикъл. Това е доста скучно, нали? Така че сега ще разгледаме някои факти и сигнали, които ще покажат дали бичият пазар е приключил или все още има какво да очакваме. Нека да започнем с това, че криптоприложенията започва да се изкачва значително в класациите на App Store и Google Play. В момента Coinbase се намира на 180-то място в iOS App Store и на 88 място в Google Play. Когато такива приложения започнат да наблизат в топ 50 или дори топ 20, това е доста силен индикатор, че все повече хора се интересуват от криптовалути. Известни личности и компании като Nike, Coca-Cola и други започват да пускат свои собствени токени или NFT-та,
Както знаете, през 2021 абсолютно същото се случваше. Известни личности пускаха свои NFT-та и пазарът гърмеше. Всъщност дори президента на САЩ пусна меме кой на собствена монета, въпреки че тя падна драстично от нейният връх преди само няколко седмици. Случайни хора започват да обсъждат криптовалути. Когато излезете навън и ако чуете някой да говори за криптовалути, това означава, че се намираме близко до края на цикъла, тъй като когато много хора знаят за криптовалутите и мислят, че това е добра инвестиция, готови са на кратки печалби, точно тогава пазара пада и ги отказва тези, които не са готови да понесат загуби. Моето предположение е, че през тази година и през следващите няколко месеца ще наблюдаваме колебания. Междувременно стабилните монети като USDC и USDT запазиха стабилността си, което означава, че пари все още се вливат в криптовалутите. Големи бизнеси, финансови институции и цели държави навлизат в сектора дългосрочно. Това означава, че перспективите са добри. Въпреки че последният меч пазар беше психологически изоставащ, той всъщност не беше толкова продължителен в исторически план. След като криптовалутният пазар достигна връх през декември 2021, сривът започна малко над година по-късно през януари 2023. Ако погледнем назад към началото на последния бич цикъл, той започна приблизително през февруари и наистина набра скорост едва към края на март. След това последва корекция преди пазара да отскочи отново между август и края на годината. За сравнение, предишният меч пазар след бича през 2017 продължи от декември 2017 чак до декември 2020, цели 3 години, през които много инвеститори претърпяха значителни загуби. В тази светлина текущия срив малко над година е относително кратък и незначителен. Най-важният урок, който трябва да извлечем, е, че сериозните печалби в криптовалутите рядко се постигат чрез краткосрочен туризъм на пазара. Дългосрочната стратегия, при която инвестирате и държите активите си през множество цикли, е ключът към успеха. Например, биткоин премина от 1000 до 20 000 долара през цикъла на 2017. След това падна до 3000 долара и за по-малко от една година достигна невероятните стойности до 69 000 долара, а в момента се движи около 100 000 долара в зависимост от цената, но към момента е 97 000. Възможността той да продължи да расте нагоре остава висока, особено с нарастващата институционална подкрепа. Преди да продължим по-напред към видеото, искам само да ви напомня, че всичко в този канал е казано с изцяло образователна цел. Нека разгледаме интересно мнение на Джеф Парк и статията, която той сподели за това как тарифите на Тръмп могат да изстрелят биткоин нагоре. Първо, какво е трифимата дилема? Това е проблем, пред който са изправени държавите, чието валути служат като световна резервна валута. В момента американският долар е такава валута. Това означава, че много държави държат долари като резерви, което дава икономическо предимство на САЩ. Те могат да заемат пари по-евтино от останалите. Но тук има проблем, тъй като много държави се нуждаят от долари за международна търговия, търсенето им води до надценяване на долара. Когато доларът е твърде силен, американските стоки стават по-скъпи за останалия свят. Това принуждава САЩ да поддържа търговски дефицит. Купуват повече отколкото продават, за да поддържат международното търсене на долара. В дългосрочен план това не е устойчиво. Как САЩ могат да избегнат този проблем? Едно от решенията е чрез тарифи. Тарифите са данъци върху вноса и често се използват като инструмент за икономически преговори. Заради това Тръмп настоява за тях. САЩ имат и друг проблем. Бившият финансов министър Джанет Йелън разчита прекалено много на краткосрочен дълг. Това прави страната уязвима, защото този дълг постоянно трябва да се рефинансира, особено когато лихвените проценти се увеличават. Представете си, че трябва да рефинансирате ипотеката си на всеки 6 месеца. Това би било огромно финансово натоварване. Същото важи и за държавата. Тъй като Федералният резерв не понижава лихвените проценти, както Тръмп иска, той използва тарифите като тактика за преговори. Целта му е да отслаби долара и да намали лихвите. Това прилича на споразумението Плаза Акорд от 80-те години, което може да разгледаме в друго видео, ако имате желание, разбира се. Ако Тръмп успее да договори подобно споразумение, нещо като Плаза Акорд, и убеди другите държави да намалят резервите си в долари, това ще промени финансовата система на САЩ. Доларът ще отслабне, което ще направи американският износ по-конкурентен. Това ще помогне да се балансира търговският дефицит на САЩ и те ще продължат да заемат пари на изгодни условия. Как това се отразява на криптовалутите? Когато доларът отслабва и лихвите падат, инвеститорите се насочват към по-рискови активи като биткоин или други алтернативни криптовалути. Освен това, други държави, които изпитват икономически натиск от тарифите, могат да започнат да използват алтернативи активи, като биткоин, защото той е глобален, ликвиден и независим от правителствата. Ако тарифите предизвикат инфлация, биткоин може да се използва като защита срещу обесценяването на валутата. А ако Тръмп намали данъците, това ще даде допълнителен тласък на финансовите пазари, включително и на криптопазара.
Накратко, тарифите не са просто търговска политика, те са част от по-голяма финансова стратегия. Тези икономически ходове могат да създадат среда, в която стойността на биткоин ще расте, защото все повече хора ще го търсят като сигурен актив. Ако искате да разберете как можете да съхранявате щатските си долари под формата на стейблкоин и също така криптовалутите си, мога да направя видео и по тази тема, а вие не забравяйте да харесате това и да се абонирате за още съдържание.